Ти как я мислиш тая работа? Бе, твой спектакъл вече ми струва колкото половин кампания. Моля, искам само да ти припомня, че на моят прием ще присъства самата британска кралица. Abso-fucking-lutely. Така новият ни посланник в Лондон получи специална мисия. There are no impossible things. Just tell me the name. Her Majesty. Кариерата му е под въпрос, а репутацията заложена на карта. Някой погрижил ли се да разбере какво обича да яде кралицата? Патки. Диви патици. Кражба. С боровинков сос, с плодове, арпажик. Пробва ги един път. Разследване. More than 50 ducks mysteriously disappeared from Richmond Park. Съсеба майката. Убийство. За какво ще ги правим тия патици? Абе, ти патици, това е руската мафия. Исов. Любовна история, Ти какво всъщност учиш? в която тя го лъже, че е студентка, Модерен балет. а всъщност е стриптизьорка. I've been searching for her for 2 months. Но работи като принцеса. You were born for this role. Fuck yourself, spirited bastard. Според мен става въпрос за порнофилми. Или просто театър, в който сцените ще станат много по-горещи. Справяте се много добре с прахосмокачката, Ваше Величество. Комедия за малки грешки I'm not going to pay for this masquerade. и големи проблеми. Пригответе се за катаклизъм, който и майите не успяха да предскажат. Идва. Your Majesty? There won't be any show. Болезнен, Have courage, Your Excellency. шокиращ, Nothing has been lost. патриотичен, От всичко на света най-много мразя българите. И аз ги мразя. смешен. Мисия Лондон. Найс, а? The Eternal Virus. Bulgarian genius. Лъвче, ми върташ един Биг Бен. Не мога, боли ме главата.